Основна гимназия по земеделие. Мирно! Здравейте, скъпи ученици! Здравейте, приятели, съученици! Днес е специален ден. Денят на абитуриентите от ВИП от 2024 на професионална гимназия по земеделие Христо Ботев. Настъпи така дългоочакваният миг, в който те ще поемат по пътя на мечтите си. Ще се разделят ученическите чинове, шумните коридори, будилника за училище, с часовете и домашните, контролните и класите. С училищната лавка, с ученическите китринки, шегите с междучасията, постоянните напътствия на учителите, сонто познат телефонен номер, класния. И някак чакано, и някак тъжно изведнъж, и някак вълнуващо е. Зад гърба им ще остане цяло море от мили спомени, а пред тях цял океан от предизвикателства, нови пътища, възможности и приятелства. Днес е наш ден на техните съученици, учители, ръководители и всички, които са част от нашето училищно семейство, защото ще изпратим не само ученици, а и приятели. Уважаеми абитуриенти, уважаеми гости, родители и колеги! Днес за всички нас е светъл и тържествен празник. Празник на успехите, красиви и умни млади хора, изпълнени с мечти и амбиции, силни и дръзки. Това сте вие, зрелостниците от ВИПУС 2024 година на професионална гимназия по земеделие Христо Ботев, град Ямбол. Здравейте, много се вълнувам. Речта ми може да ви се стори като есе, заради госпожа Ганчева е цяла година подготвя за есета. Надявам се, че това, което ще кажа, ще ви хареса. И много ви обичам всичките. Ние ще поговорим за моето семейство. Не това, в което съм се родила, а това, с което прекарах последните 5 години. 5 години изпълнени с разноцветна палитра от емоции. Имали сме своите хубави и лоши моменти, като всяко семейство. Открих своите втори майки, бащи, сестри и досадни брака. Дания, първия учебен ден. И вълнението от това, което предстои. Притеснението да подадеш ръка и да се запознаеш с другия. Как бяхме се събрали в кръг закъснелия, както винаги с Района. И се запознахме с него. Ризата и панталоните вече не му стават, но всички се променихме. Едни качиха, други свалиха, трети се останахме същите, но е сигурно, че всички пораснахме. Станахме осъзнати млади хора, които гледат към бъдещето със същите трепети, каквито имахме в първия учебен ден. Пътищата, по които ще поемем, ще се разминат. Възможно е с някой да не се срещнем повече. Тъжно е, но това е живота. Само че Ицо няма да се отърве от мен. Моя другар Почин и добър приятел в живота, който е винаги на среща, когато има. Мама Надя е от майките, които дава всичко от себе си за децата си. Днешният ден е доказателство за това. Без нея нямаше да може да почетем нашия последен учебен ден. А ако почнем да изреждаме всички пъти, които е правила нещо за нас, без да очаква нещо на среща, няма да ни стигне времето. Като започнем от всички извънредни часове по български, все да сме възможно най-подготвени, последните съвети и уроци, които получихме, за да сме подготвени за живота и неговите изпитания. Извиняваме се за нервите и безсънните нощи, които пиян сънят се търгаля по вашия таван. Благодарим за грижите и любовта, които ни показахте.
Мама или кака беше, която се грижеше за нашето настроение и внасяше цвят в училищния живот. Тя беше преводач между учители и ученици и ни помагаше да се разбираме. И въпреки работата, която никога не свършва, винаги беше насреща, когато имаш нужда да споделиш какво ти тежи. Благодарение на нея, много от нас имат спомени, които ще помнят цял живот. Извиняваме се, ако някога сме ви обидели или ядосали. Благодарим ви, че винаги бяхте насреща и ни бяхте опора в трудните моменти. Благодаря на всички, всеки учебен час. Разменена дума или среща по коридора са ни помогнали да стигнем до тук. Получихме ценни уроци от вас и сме извлекли най-доброто. И ви обещаваме, че ще приложим всичко научени и в живота. Благодарим ви. На добър час, скъпи съученици! От все сърце благодаря за нежните ви грижи, за топлата ръка, за пътните ви нощи, за трудния ви ден, за всички моменти, когато бяхте с мен. И въпреки, че храм е вторият етаж, там дейността кипи и всеки верен страж е на любимото училище. И трудно да следиш и да всички правила, но не е, що училището е твоята душа. За вашата грижа, за всеки ваш урок, благодаря ви, господин Тодоров. Уважаеми съветници и другари, благодаря ви, господин Василев, за всеки ценен дар. Тя нежна и мила, разбираща, добра. За вас, госпожо Грознева, на нашите дитя. Уважаеми абитуриенти, дойде и най-важният момент, кулминацията, да връчим грамоти на тези от вас, които в продължение на 5 години се трудиха усърдно, затова и постигнаха тези резултати. Грамота присъжда се на Никол Живкова Даскалова, Випуск 2024 година, за отличен успех и системна работа за издигане престижа на професионална гимназия по земеделие в Ботевград Ямбол. Грамота присъжда се на Христо Димитров Желязков, Випуск 2024, за отличен успех и участие в училищния живот по време на обучението в професионална гимназия по земеделие Христо Ботевград Ямбол. За активно участие в училищния живот на професионална гимназия по земеделие Христо Ботев, град Ямбол. За активно участие в училищния живот на професионална гимназия по земеделие Христо Ботев, град Ямбол. Училищния живот на професионална гимназия по земеделие Христо Ботев, град Ямбол. Христо Ботев, град Ямбол.
Благодаря.